първите неща на първо място, казват американците, с техния подход започват новия си сезон от Софийската опера. В юбилейната 130-та годишнина те отварят вратата на най-малките си почитатели. Вълшебната история и текст на Валери Петров, феерични костюми и оригинална музика, изпълнена на живо от оркестъра на операта. Така накратко можем да опишем детския спектакъл Лили и вълшебното бисерче, който публиката ще види след два дни на сцената. Ние пък сме късметли, защото в аванс имаме точните гости. Малкото дарование на Желина Денчева и композиторът Любомир Денев, който е автор на музиката. Добро утро! Здравейте! Много се радваме, че сте с нас. За първи път ли това нещо се играе и се представя? О, или? Не, вече три сезона се играе. За наша голяма радост има така дълъг сценичен живот пиесата. Един прекрасен текст на Валери Петров. За първи път този сезон. Да, този сезон. И да, това е приказката Пук. Тя е много популярна, децата я знаят като приказката Пук, но на афиша за сега това решихме да бъде Лили и вълшебното бисерче. Тя приказката всъщност е историята на Лили и търсенето на едно вълшебно бисерче, което да направи всички по-добри. Анжелина винаги ли е била в тази роля или сега е дебют? Не е дебют, но не и винаги съм била в тази роля. От кога? Но от миналата година на 1 юни съм аз. 1 юни, този хубав ден. Да, от миналата година на 1 юри, юни ми беше първото представление в ролята на Лили и вълшебното бисерче. Ти имаш и други участия на сцената на операта, за тях ще говорим обаче след малко. Притесняваш ли се? Само след два дни е спектакъла. Има ли притеснението си малко още? Как го изживяваш? Ами, има притеснение, но не е такова, което да се представяме как ще стане. По-скоро си е като сценична треска. То е нормално. Ма той готи от вас сценичната треска, нали? Приятно усещане. Ако те притеснява да забравиш репликите ли, кое че няма да излезнеш в точния момент? Не, просто се вълнувам. Не е да забравя нещо. Вълнувам се как ще излезна на сцената, как ще ме приеме публиката. Единственото, за което малко се притеснявам, че съм хремава. Че ти мине до тогава. Обаче не се ли притесняваш? Ние виждаме сега едни кадри от спектакъла. Погледни, толкова много танцьори има. Има хубави костюми. Медузите ги виждаме, които са злите медузи, тяхната майка на сцената. Да бъдеш с толкова много хора, в които танцуват, които пеят, това не е ли объркващо и притеснително? Не, даже красиво, даже приятно. Приемаш ли го обаче на игра? Защото ти си на 11, ти си още в период, който играеш с определени предмети, ти си играеш с живота и така е нормално, ти така го опознаваш. Това за теб игра ли е там или го приемаш като работа и нещо сериозно? Според мен си е професионално вече. Ами, значи по принцип, понякога, когато репетирам, ми е трудно да се запазя в операта, в образът на Лили. И понякога така излизам от него. Да не ставаш Хрили? Не, ставам си Анжи. Тоест тогава го възприемаш като игра, като забавление? Значи да, по принцип, не го правя за ти, нали, ети какво си. Просто аз си го харесвам и си го правя. Нали, понякога е трудно да влезнеш в образ и... Да, понякога излизам, но на представление надявам се да не се случи. Си професионалистка до последно. Ами не, просто да се опитам да се впусна в пиеската, да. Да излезна, да се преса като едно 6-годишно момиченце, доколкото ми е възможно. И просто да се потопя в света на приказките. Денефа, вие как помагате? И защо, когато се пише музика за деца, за един вълшебен свят, вие сте автор на първия рок-мюзикъл, Утре в 10, на много други произведения. Имате участие с най-добрите симфонични оркестри, редица награди и престижни отличия. Но има ли нещо специално, когато работите с деца? Влагате ли най-доброто? Защото в крайна сметка вие създавате един нов свят за толкова много. Ами има, да. Молчугани. Има, да. Ами, значи, Чехов е казал, че за деца трябва да се пише така, както за възрасти, само че по-хубаво. И аз се придържам към тази максима. Много е важно за творчеството за деца. Всъщност няма нищо по-важно от това. Защото подрастващото поколение, това е бъдещето и ние трябва да имаме така моралното задължение да възпитаваме в добър художествен вкус. Да, така е, но сякаш и детското творчество, музика и литература е важно и за големите, защото ние това си говорихме с Злати малко по-рано, че прочетохме вчера Пук отново. Сякаш възрастите позабравяме малко идеите, на които възпитаваме децата. Съгласен ли сте? Ами, значи, това, което ние се опитваме с този спектакъл да дадем, всъщност това е една изключителна феерия. Това, което се опитваме да дадем на нашата детска публика, която тя заслужава.
Вие самия казахте, толкова много хора на сцената. Ами на сцената имаме 30 пеещи и танцуващи деца. Това са танцовата школа на Маша Илиева, това е вокалната група Пим-Пам. Това са прекрасните костюми на Марта Миронска, сценографията на Анастасия Накиев. Режисьора Ари Кулев имаше най-добрите сътрудници и мисля, че се получи един прекрасен спектакъл. Не случайно той така продължава да се играе толкова години. 70 минути е целият спектакъл. 70 минути спектакъла. Да, мисля, че напълно така в посилите на детската публика. Между другото, трябва да ви кажа, че за наше най-голямо учудване и най-голяма радост, децата много внимателно слушат. Изключително има много малки деца в салона. Няма никакъв шум. Явно това, което става на сцената, ги интригува и взема тяхното внимание напълно. Потъват ли те като лили в вълшебния свят? Ами, може би потъват. Някои деца са по-развита фантазия, някои си представят по различен начин светът. И имаме голяма разлика между това как всеки си представя приказката и въобще всичко, което е... Да, всичко, което се вижда от... Както казва героят Хрили, не говори за дишане, защото някой ще ни попита, там всъщност това е реплика на Лилито. Някой може да попита как дишаме под водата. И той отговаря, ако някой зададе такъв въпрос, той нищо не разбира от приказки. С няколко удивителни. При положение, че толкова много хора работят в... работят действително в този спектакъл. Ти си в него. Мечтаеш ли, че ще останеш, че ще се занимаваш с това? За спектакъл? С музика, с това, което правиш сега. Въпросът, като пораснеш голяма, каква ще станеш? Има много време до тогава. Не знам. Ще видим как ще се развият нещата. Имаш няколко опции. Знам, че много активно се занимаваш със спорт, с няколко вида спорт. Написала си книга. Хубаво е да кажем и това. И тя е книга с мисия «Приключенията на поля». Продажбата и финансите от тази книга отиват за подкрепа на Фондация за нашите деца. Да, точно така. Те помагат на дечица, които са в нужда или които са изоставени от семействата си, които нямат такава финансова възможност, за да отглеждат тяхните деца. И всъщност тази фондация им помага да ги приеме временно и след това да намери подходящо приемно семейство или в най-добрия случай да ги върне при истинските. Ти нали осъзнаеш на колко години си и какви теми те вълнува? Това е изключително похвално, което правиш. Благородно му се казва. Да си дете, а да помагаш вече и да искаш да помагаш на останалите. Имаш ли такива съученици? Твоите приятели такива ли си? Ами имам приятели, които са много така добри и... Така, примерно имам една приятелка, която много защитава природата, много се грижи за това, много обича да, като екология така малко, да го кажем. И много се ядоса, когато види някой да изхвърля буклук или да види някаква мръсотия сред гората. И тя също много обича да си гледа зеленчуци в градината, например. Много и всеки го вълнуват различни неща и всеки си има някаква кауза. Но да, от моите приятели има такива, които се интересуват от такива неща. Ами да не бъдат повече. Благодарим ви много. Нека да кажем отново датата, господин Денев. 3 октомври от 16 часа. Събота. Ще има ли и други възможности, след като с това се открива? Имате ли други да, дати? Да, надяваме се, че ще продължи да се играе спектакъла. Дано публиката да се осмели и да забрави вече за това, което ни плашат от всякъде. Мисля, че трябва да се възвърне час по-скоро публиката в салоните. Ние ви го пожелаваме. Знаем, че наистина сме взаимозависими и вие имате нужда от публиката. Публиката също има нужда от това, което ви правите. Да, взаимно. Благодарим много.